Poxa essa de puta madre. Kopištka je mladý Mendes Avaro. Няма в тогава. До вечера. Ето го мотора на Васко Къпката. Дошъл специално по 2005. Васко Къпката. Ето ги брави фенове на Васко Къпката и на ЦСКА София. Ето го един цекар, и аз съм цекар. И съм съсебецата на Гота Карло и на Горна Ляховица, Юли Кристофър и Сашо там болестник, как би бандителник, как би не го знам. Ще го е в газа. Айде, байот, Карлово, започва се да шоба с гол, де пута мадре, как го идиоме, как го напута.